това момиче, къде остана тъпото момиче? А? Уф, много ме корема боли, бе. Какво да правя, къде да сира? А, и там ще сира обаче. Да, добре. Онова място много е добре. Ти какво правиш? Не питали, бе, мозга! Ела тук, бе! Ала ти къде си ти, бе, Излез, че те намеря, ще те убия, бе, човек! Къде си, бе? Яла тук, къде си, тук че? Ти какво правиш тук, бе? Точно и тук, бе, дай болта! Дай болта! Ама аз не правя болта! Дай болта! Болта, Ой! Болта, тук! Boğa sen alıp sen... Ей, точно! Ей, да ме болта! Ей, мъсте скоро напрочно! Ама къде е точно? Ой! Ей, да ме болта! Ей, мамка му стара скарваско, бе! Скарва! Ей, карито се! Къде остана това? Дядката къде остана? Ей, да го болтата, бе! А той дядка, значи много е тюфлек. Ей, мамка му стара! Тюфлек с тюфлек. Тази Ана, бе! Къде е тази, бе? Ей! Лапишката му е! О, тук, ти го правиш тук! Ей! О, ти го правиш! Ало, да ти болта! Ало, ти! Мама, ей! Ало, ти! Ало, да ти! Ало, ти!